Дами и господа, нека да ви представя човек-уникът, най-неповторимия, най-уникалния, човекът с най-много фейки, диджей Вуме, естествено. Ladies and gentlemen, I'm your DJ. DJ Woman. Хайде сега. Готови ли сте? За най-големия купон, който ще се случи тук и сега. Само по радиостасион. Франческа Микс. Разбира се. Продължаваме. Само за най-големите купончи, DJ Woman. Okay, let's go.